специално за всички почитатели на сайта Аз чета от Монблан. Един час под върха, горе вятъра ни издуха. Искам да ви поздравя с стихотворението на Пенчо Словеков «Сърце на сърцата» и точно този отказ, от който зная за Монблан, откъдето се роди мечтата Монблан. По стръмни бряг дружина чужденци се спущаха, подзели буйна разпия. Един от тях, комуто в очите, бе сякаш огледал небото. Към другите извърнат проговори. О, вервайте! Честите само онзи, сърцето на когото е олтар. Те пламъка на истината грей и осветлява разум. През реч преварил, други се обади там. Плян на поета. Истината в него е враг на всяка истина в живота. Воистини, що и сърце изхождат на мечтастие наслада само, на мисълта безкръвните аскети. Преди Монблан. На висини възмогнат, уви се след и следен поглед гледай това под тебе в мрака с тогъмжи. Но в него взрян ръка подигна Шели. На горди думи с по-горд отговор. Монблан да бъда? Съм, но друг съм аз. И много поздрави от цялата компания, от школа по алпинизъм и катерене, благодарение на които сме тук на Монблан, 4810 метра. За вас наживо предава Петрана Петрова, редактор за събития и поезия за сайта за Ентофан и Ентер Ивент. Чао! Ара настроение!